страшно джобно фотоапаратче. Отиваш, штрак-штрак, правиш си кефа. Цитирам дословно възклицанието на оператора, който ме снима в момента, при първият му допир с Kodak EasyShare Mini M200, който ще видите в следващите минути. Напълно съм съгласен с него, като бих добавил от себе си още. С добри технически показатели, ефектен дизайн и повече от достъпна цена. Mini M200 се предлага в няколко цветови варианта, но конкретно този попаднал в ръцете ми и е много подходящ за дами. Едно истинско червено бижу, което със своите 103 грама може да се побере във всеки джоб или чанта. Дизайнът е изчистен и ефектен, а с радост отчитаме наличието на метал, макар преобладаващият материал да е висококачествена пластмаса. Нищо не предполага, че говорим за апарат с цена от 152 лева. За толкова най-ефтино го намерихме в многобройните интернет-магазини, които го предлагат в момента. За да добиете още по-нагледна представа за габаритите, ширината му е 86 мм, а височината 51 мм. При това дебелината е под 2 см, ако трябва да бъдем точни 18 мм. По периферията на Mini откриваме три извода. Това са USB, AV и задължителната за техника на качествено снимане разбаза статив. В долната си част, непосредствено до батерията, се намира слот за карта памет. Съвместим е с Secure Digital SDHC. Самият апарат има вградена памет от 32 МБ. Независимо, че е съвсем малък, Kodak EasyShare Mini M200 има достатъчно голям и хубав дисплей. Той е с 2,5-инчов диагонал LCD с резолюция 230 000 пиксела. Както и сами се досещате обаче, едно от основните качества, които биха ни накарали да си купим този фотоапарат, е неговата оптика. Тя има 3 по-оптично и 4 по-цифрово увеличение на картината, което позволява безпроблемно заснемане както на близки планове, така и на широкоъгълни снимки. Максималното фокусно разстояние е 87 мм, а минималното съответно 29 мм. Друг показател на оптичното устройство, на който трябва да обърнем внимание, е неговият сензор, който тук е CCD тип с размер 1/3 и има 10 мегапикселов еквивалент с максимална резолюция на снимката 3640 към 2736 пиксела. Отделно е налична поддръжката на снимането на видеоклипове с резолюция 640 към 480 пиксела с 30 кадра в секунда. Режимите на вградената светкавица са няколко. Сред тях отчитаме пълно автоматичен, запълващ и корекция на ефекта червени очи. Друга полезна настройка е баланса на бялото, отново с режими автоматичен, дневна светлина, изкуствена и луминесцентна светлина или сянка.